коментираш всички. Как ще околето живота? Едно трупче трябва да сложи на се търкаля. Да я подприш. Един камък да я подприем. Аз с планци. Бай, мога да ти го гледал. Добре, че най-малката си взимал. Като минимум. О, сега пуши касак не няма. Значи Германа ще идем, Германа. Дед му направи калимите. Тя ще се пръсне, сега стои нещо. Трябва да стълка въобще едва. И как го дай? Няма. Той Румен с малкото още се гледа. Няма, ще пръснеш, ще се да такова. Няма, отрива. Аз се порязал. Порязал се. Как се насочил, че ти нещо? Тя зелена. Най-обуд ще хване. Час кофена вече. Ба, най-обуд. Не знам, ако наш пак тиква в момента гледа, ми сега в момента и към 60 кила. Сто си с кофелата тиква, Диня, колко ракия му изпили. Сега може да вземеш по-малък нож. Чакай. Трябва да вземат камите от Байван и Димета. Той забрал да ги сложи от Димета. Другия път ще го напомня. Тук назад го правите се. За клауса, за слушата.